Хора, аз съм Дабрама Геймърс и продължаваме с реванша! Прочетете, ще ви го оставя. Every shoot is on fire, don't allow any goals. Значи, винаги ще бия с огъни, както и опонента ми, и да не ми вкарва никакъв гол. Това ще е невъзможно. Но за Дабрама Геймърс ще е възможно. Защото аз съм про на тази игра. Бих Аз Фанатик БГ, Аз Фанатик 11, можете да се абонирате за него. И пожелавам ви приятно започине. Си има реванш. Дайте, че сега се изразбих, пожелавам ви отново приятно забочи. Пуш. Цъки. Вижте какъв готин бък. Чакайте. Че това ексит. Надявам се. Няма да пища повече. Пожелавам ви много приятно се почне. Да си Спартани next DDDD. И така, до тогава ще ви говоря за приятелството. Днес един Калуян Васев ми заби нож в гърба. Ще го скипна това, хора, съжалявам. Ще си ги върна тия 500. Това си просто ще да го скипна. Reference the game whatever he wants. Реферът ще прекрати играта, когато той пожелае. Вижте. Хора, трябва да сме сериозни. Бил. Мангасар. Ич, мангал. Гледай се по... Най-бързата игра! Хора, това беше най-бързата игра! С 0-1. Да се бие срещу ние попалят. Чакайте. Опонента винаги ще е първи с топката. Only. Той ще е рита по-високо и трябва да биеш 4 гола разлика. Чакайте. Аз съм Дабрама Геймърс, извинявай от хора. Моето напомните се старото, но име не се го смених. Защото някои хора ми казаха, че това име не звучи геймърско. Реших да се казвам Дабрама Геймърс. Ще снимам на този четвърта Дабрама Геймърс. Ето така, значи са летен, бабина. Си го минуса.
Сега всичко зависи от времето на клипа, ще го направя 10 минути, защото имам работа. Хора, само се не заводи се. Къде бяха заедно? Къде се ударихте? Аз фанатик БГ. Знам, че в миналите няколко клипа се чуете, защо бях го беше тъмно. Просто от този ден, когато играхме, не ми вървеше. Така че не ме се звучи. Хора, да знаете, че след 3-4 дни ми е рождения ден. Пишете долу в коментарите. Ако искат това да си взема халфборд, долу в коментарите, халфборд или паса 4. Имате 4 дни толкова. Така, имате към 3-4 дни да прецените. И който събере най-много гласа, неговия подарък ще купя. Може и да не се случи така. Хора, аз съм рожденик, не искам да гласувате просто. За да клипът е събавен. Хора, вижте какво е да се преебеш. И то точно на пенай. Чакайте. На мен не ми пука дали. Важното е, че съм си добър. И това много ми радва душичката. Че съм бил най-добрия геймър. Стига бе, хора. Това, което направих, беше сън. Стига. Айде! Нищо не ми пука! Ще си върна парите, хора. Нищо. Аре, това си печели 500 да му отидат. Ама и не си влезе. Две загуби! Трябва да бия 2 мача. Хора, задължен съм тук. Тук съм задължен да бия 2 мача. Първия клип няма да го кача, т.е. първия клип не се получи. Добре, защото ми даде, че паметта ми е пълна. Не искам да съм човека само с загуби. И той точно по-точно е човекът, който би най-добрият геймър. И какво съм аз? Хора, какво? Ако искате залагайте, че ще спечеля, ако не казвам не. Тук, което ще спечеля. Вижте. Опа. Преебани. Аз съм добрана. Сравнете нещо. Колата да брана долу, аз да брана геймър. Аз се накефи, няма да става. И се правя примерно. Аз фанатик. И ти шиба нещо. Хайди, бъга в сила. Път! Това е шо? Път! What the fuck? Ами изиграме само това матч и свършваме клипа. Не си е правя населен тур, аз по-скоро се правя, че съм чукондур. Ебам се. Само ще си изтегля програмата за преотработка и ще преотработя клипа. Този клип ще бъде на преотработка. Ще го посиним тост като домат. Хайде! Победа, хора, победа! И така, довиждане, запомнете, че, моля ви, служете си известията, за да не изтървавате нищо от мене. Не изтървавайте нищо от The Brahma Gamers 11, благодарение на Аз Фанатик 11. Довиждане!